Здравейте, приключенци, и добре дошли обратно в Tomb Raider Definitive Edition. В последния епизод си намерихме помпа и сега продължаваме. Бяхме отвлечени от демоните. Избягахме от тях. Обаче натам не трябва да хода. Това, което виждам, да. Трябва да се върнем да разгледаме малко. Тук вътре. Той тук бяхме. Не би трябвало да има нищо, ама... Кой знае? Не. Да, натам сме си били. Запазило се всичко. Къде това птиче, бе? Трябва да видим, само трябва да има нещо. Не може да е празно. Добре. Не. А, така, това иска да направим. Добре. А, така. Добре. Тук припомням някакви тайни места, по които мога да мина. What if nothing? You want out of here? There's a cliff. Go ahead and jump.
Now let me finish this bottle in peace. What the hell? Dobra. Продължаваме напред. Те не могат да ни спрат. То пич падна ли бе? Ех, малко може да го използвам и него. Тук сме до самолета. Oh god, that was close. Are you there? I'm here, Sam. Are you okay? What do they want with me, Laura? A fire ritual? This is so fucked up. Listen, I'm coming to get you. I'm going to get you out of there. Please, please help me, Laura. I promise. I promise, Sam. Hey, she just... Oh no! Първо ще разгледаме наоколо. Добре, това е на максимум. Check it out. Whoa, Pager! The tank's full! Don't let it bleed out, man! That stuff is gold! Damn it. We need something to hold it. Yeah, hold on! Добре.
гледаме наоколо. Опа. Е, има, умрели са. Поне да им съберем ресурсите. Това пиш няма да много сигурно. Не. No way around. I've got to cross. Окей. Тук не мога да се върна. Това е края на пътя. Скачаме с нея вече. Интересно.
Лара е наистина много зле. Супер. Добре, тук все още не мога да се качвам. Което е много, много лошо. Father Matthias keeping them alive. Because of the girl, they were trying to rescue her. Matthias might want to keep them alive as leverage. God damn. I hope she's the one. We've been waiting so long. We'll know soon enough. Ceremony's at sunset. Хедшот, а така. Добре. Това не беше чак толкова зле. Ох, фак. Три части за помпата. Какво е това? Добре. Още ли се чувства зле тя? Да, още се чувства зле. Аз си ги върнах обратно в стрелите. Това изобщо не е лошо. Продължаваме. Зад нямаш нищо там. Добре. Survivor!
Добре. Добре. Can you hear me? Roth? Lara, are you okay? I'm fine. You don't sound fine to me. I'm fine, Roth. Where are you, girl? I'm in some kind of shanty town near the Fortify Palace. Oh. I'm still coming down the hill. How did you get there so fast? Long story. I can see the town from here. Are you near that large gate? I'm heading towards it. It's the outsider! Oh, shit! There! Сега ще стане интересно. Къде е тя? Къде е? Добре. Разгиде. Вече се го стрели. Някой друг?
ще го направим отново. Той лук е страхотен, но не знам... Би трябва да мога да използвам пистолета, бе. Това ли беше? Аха. Или файлите нормални, добре. Така, това ми трябваше. О, боже. Така. Добре. Аз трябва да се ми помни екстра. Добре, първо разглеждам много да видя какво има, да събера всичко, което мога. Japan, traditional men's garments had no pockets. Inro were miniature containers used to hold personal effects, like an ancient form of wallet. No, but I'm going to go to the first one. Апгрейдите. Подобрихме си Assault Rifle екстра. По-голям демидж. То няма да е лошо всъщност.
Я да си дигнем демейдж и тука. Там ще бъде готино с финишера, ама това ще е по-натам. Това няма да е лошо за стъна. Точно така. Всичко друго трябва да си на 6, според мен. Тук не мога да се върна. Добре. Може да ги изпусне някои от нещата, които са тук. Опа. Беше предното място, на което бяхме с Лара. Слизаме надолу. Now, we've started work clearing out the old palace, and soon construction will begin on a city around the base of the mountain. The Japanese built a cargo holding system here years ago that we've gotten up and running again. Matthias claims we're building in honor of the Sun Queen, like some ancient Egyptian monument, but it's obvious what's going on here. Matthias is stalling for time. This massive project is just to keep them distracted, even with rituals and storms and rampant killing. It's only a matter of time before they turn against him. And when they do, I'll be ready to take control. Okay, easy. Water. This is a right fucking mess. So much for a quiet retirement. If I find Roth somewhere on this goddamn island, I'm gonna punch him square in the mouth for bringing us here. And then the two of us will kill every last one of these crazed sons of bitches. It'll be just like the old days, minus Dickie Croft. If he was alive, he'd want to study these bastards. Some kind of twisted religious cult. He'd find them fascinating. I hope his daughter knows better and finds a good place to hide. These nut jobs are dangerous, and I worry about those kids. Alex, Sam, this place will eat them alive. Добре. Мазало.
Ecco. Просто съм, че ще стане на... на задник, ще стане цялата ситуация са. Да удирам ли като мога. Че от това, което помня, ще ни бъде интересно. One's made of brass. Probably dates from the 19th century. The inside of this inro smells like tobacco. Perhaps this was used as an ancient cigarette case. Защо тази музика сега? Тук ли има такива некадърници? Добре. Трябва да имам някакви се смелия атаки, дето ме нападат. Да мога да им избягам да го направя на трофей. Добре, тук няма вече нищо. Екстра. И тук няма нищо. Добре. Интересно отгоре на високо. Опа, грешната страна. А така, тук трябваше.
горле скочихме. Добре. Има да разгледаме. Това си е пълно, тук има гробница. Добре, по този път там трябва да мина. Искам да влезна в гробницата аз. Another sacrifice. My God, it's driven them to this. Много добре, така ще се движим с играта. Добре. Така. Добре. Искам първо да видя какво мога да си взема от тук. Само за това ми е тази апгрейдите. Това ще да бъде.
Да, видим какво намерихме. Супер. Имаме един skill point. Скилъж ги отвори другите. Дай ще ги вземете за мунициите. Колко ми остава за това? Ай, директно ще го взимам. А, така. Аз викам тук да го оставим този епизод. Надявам се да ви е харесал и ще се видим с вас в следващия епизод от играта.